Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Войната в ДПС. Легитимно ли е изключването на Делян Пеевски и приближените му от ръководството на партията? И как действията на Ахмед Оган ще повлияят на регистрацията на движението за вота на 27 октомври? България ще получи ресор регионална политика в новата Европейска комисия, според източници на БНТ. Кой от кандидатите има най-големи шансове за поста? Млад шофьор загина след тежка катастрофа в Пловдив с нощи, а в Симеоновград втори ден издирват 9-годишно момче, влязло да плува в Марица. Добър ден, започват обедните новини по света и у нас с мен Владимира Илиева. Лоялните на Ахмед Оган в Централното оперативно бюро на ДПС изключиха от движението Делян Пеевски и най-близките до него. Пеевски обяви действията за противоуставни. Задълбочаването на войната в ДПС предизвика и политически коментари. Според лидера на ДСБ Атанас Атанасов, разцеплението в движението крие риск и за националната сигурност. Станислав Балабанов пък определи случващото се като изненада. Иво Никодимов следи процесите в ДПС и е на пряката ни линия. Иво, спорът е какво казва устава. Лоялните на Доган твърдят, че той е спазен, а Пеевски – обратното. Към теб. Добър ден. Дали решенията, които бяха обявени с нощи, са легитимни или не, ще стане ясно, когато пред Софийския градски съд бъде заявено вписването на промененото ръководство на ДПС и съда се произнесе. На този етап ние не знаем кога Джевдет Чакъров ще внесе заявление за вписването, за отстраняването на Делян Пеевски като председател, на Халил Летифов, Станислав Анастасов, Искра Михайлова и Йордан Цонев като заместник председатели и членове на ЦОП и Хамид Хамид също като член на ЦОП. В на движението. Член 11 регламентира функциите на Централното оперативно бюро. Там е записано, че то се свиква и ръководи от председателя на партията, заседава при кворум 2/3 от списъчния си състав. На последната национална конференция бяха избрани 24 души в този оперативен орган и то взима решенията си с обикновено мнозинство от присъстващите на заседанието. Структурата и състава на ЦОП се предлагат от председателя, избират се от Централния съвет, като член на ЦОП се освобождава от Централния съвет по предложение на председателя на партията. Решението, което беше обявено с нощи, предизвика, разбира се, и политически коментари. Атанас Атанасов заяви, че ДПС е системна партия и случващото се в движението трябва да се наблюдава внимателно. Това, което аз си позволявам да кажа, защото мисля, че е много важно, етническата основа на Движението за права и свободи е проблем на българска национална сигурност. И тук трябва много внимателно да се наблюдават тези процеси, защото би могло да се стигне до ситуации на намеси от външна сила и така нататък. Така че, освен самото разцепление, пак казвам, проблем на националната сигурност. ДПС в годините е партия, която е гарантирала етническия мир в държавата и по-скоро е генерирала вота от страна на етническите турци. А в България, така че, тъй като предстоят избори, по-скоро, ако трябва да бъда и да давам някакви прогнози по отношение на резултатите, независимо от това как ще се развият те, според мен, органичният вод за тази партия, по-скоро според мен е насочен към почетния председател Ахмед Оган. След като снощи Делян Пеевски заяви, че решението е противоуставно, днес все още няма повече коментари от засегнатите. Иво Никодимов за войната в ДПС, благодарим ти.
България ще получи ресор регионална политика в новата Европейска комисия. Това научи БНТ от свои източници в Брюксел. За какво ще отговаря следващият ни еврокомисар и кой от кандидатите има най-големи шансове за поста? Въпросите са към кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Добър ден! Добър ден от Брюксел. Точно така, в момента в Европейската комисия редят новия пъзъл за новите еврокомисари. И това, което е обсъждано със страната ни, е именно ресор регионална политика. Знаем и от изявленията на българските партии, че за сега четирима кандидати се борят за поста български еврокомисар. Екатерина Захариева от ГЕРБ, Велислава Петрова от Има такъв народ, Сергей Станишев, който вероятно ще бъде издигнат от БСП, а също така и Искра Михайлова, която беше предложена от Делян Пеевски. В Брюксел за сега се смята, че най-големи шансове за поста има Екатерина Захариева. Това портфолио също така отговаря и на нейния профил, защото знаем, че тя е била министър на регионалното развитие в България. Ако бъде избрана и ако бъде одобрена от Европейския парламент, Захариева ще отговаря за кохезионната политика, за сближаването на регионите, един от важните ресори в Европейската комисия. Новият състав на Еврокомисията ще бъде представен или на 11 или на 12 септември тук в Брюксел на пресконференция, която Урсула фон дер Лайен лично ще даде. А след това започват и препитванията на кандидатите от държавите в ресорните комисии на Европарламента. От Еврокомисията се надяват новият състав да бъде одобрен на 1 ноември. Но ако все пак има проблеми с някой от кандидатите и ако те не бъдат одобрени от Европейския парламент, може би Европейската комисия ще заработи по-късно, вероятно в началото на декември. Десислава Апостолова от Брюксел, благодарим ти. Сега към един тежък инцидент. 20-годишен младеж загина след зверска катастрофа в Пловдив снощи. Автомобилът му се е забил с висока скорост в стълб, а колата е смазана до неузнаваемост. С още информация включваме репортера ни Николай Решинов. Здравей! Здравейте, инцидентът става с нощи около 22 часа на едно от неоживените от към трафик места в Пловдив, Коматевският възел, където се намираме и ние. Случайно минаващи в района, други автомобилисти подават сигнал на телефон 112. Незабавно идва линейка, която чака обаче пожарната да разреже автомобила и да изкара 22-годишният шофьор, защото колата наистина, както и каза ти, Владимира, е била смазана до неузнаваемост. А мъжът е закаран в университетската болница изключително тежко шоково състояние. Въпреки опитите на лекарите, продължили час и половина да реанимират пострадалия, той за съжаление загива. Полицията продължава разследване на случаи и на точните причини. Не е ясно към момента дали водачът, който е пътувал сам по първоначални данни в колата, е употребил наркотици или алкохол, но по всяка вероятност основната причина за поредната трагедия е прекалено висока скорост. Това не е първият такъв инцидент на това място. Тук редовно стават катастрофи. За съжаление, черната статистика в Пловдив с тази жертва от снощи, само в рамките на 48 часа броят на загиналите става 4. 20-годишното момче от снощи, а помните в понеделник вечер ви показахме и зверската катастрофа на входа на село Червен в Асеновград по главния път Асеновград-Кърджали, също изключително натоварен участник. Там загинаха 34-годишната Надя, 57-годишният Йордан и 50-годишният Петър, за които днес с добро си спомнят хората в Червен, а там, заради поредната трагедия, с трима жертви е обявен ден на траур. Вижте повече в репортажа, който подготвихме с колегата оператор Антон Марчев. Село Червен скърби за жертвите от трагедията. Тя беше много добро момиче. Никога не съм я виждал така да кара с превишена скорост, дори напротив. Петър също добро момче, работеше към местото тук, към чистотата. Всички сме потресени от случилото се. Бог да ги прости жертвите и поклон пред паметта им. Причината за катастрофата все още не е ясна. Неофициално обаче се твърди, че предприетото от 57-годишният шофьор на една от колите изпреварване на три последователни автомобила е в основата на инцидента. Йордан преди 3-4 години на 200 метра по-долу претърпя страшна катастрофа и беше в кома 45 дена. Едва му го върнаха от този свят, но явно не си е научил урока.
Според местните, високата скорост по отсечката Асеновград-Кърджали е честа предпоставка за сериозни инциденти, а такива в района не липсват. По някой път се кара бързо, вижда се. По принцип много бързо карат, не че е натоварен. И може би от тази гледна точка стават тези нещастия. И най-вече когато са пинали или другирани. Чести ли са тези случаи? Почти всеки ден. В селото също се кара рисково. Натоварения път е и се кара много бързо. Никой не спазва в населено място. Загиват хора. Затова живеещите в региона настояват за по-строг контрол на пътя. Втори ден издирват 9-годишно момче, изчезнало във водите на Марица край Симеоновград. Оттам включваме Цанка Семерджиева. Цанка, каква е последната информация? Здравейте! За съжаление, преди минути спасителната операция бе прекратена, след като бе намерено тялото на 9-годишното дете, близо до мястото, където вчера то е изчезнало. Това, което знаем, вчера 6 момчета идват тук на това неохраняемо място да се къпят. Едно от децата се отдалечава. По някаква причина не успява да се върне при останалите и изчезва. Те веднага подават сигнал на спешния телефон и веднага е започнала спасителна операция, за която ни разказаха от пожарната. Чуйте. Група деца са се къпали в неохраняемо място на реката. Част от децата са се опитали да помогнат, но съответно не са успели. Потърсиха помощ от службата. Се включихме веднага в издирвателните и спасителни действия. Разбира се, че не е разрешено. Искам да напомня, че скъпането в неохраняеми водни обекти е забранено. На този етап не е ясно дали течението е завлякло детето или пък то си е заплело в коренища. Това, което виждаме тук на мястото, е, че очевидно често тук идват деца и хора на пикник. Съдим за това по разхвърлените множество отпадъци. Използвам случая, за да напомня апела на спасителните екипи. Къпането на неохраняеми места, освен че е забранено, може да бъде опасно. Това съвсем не е единственият инцидент в Симеоновград. Тук преди години водата завлече дете, тялото все още не е открито. Цанка Семерджиева във връзка с трагедията във водите на Марица край Симеоновград е и към черната статистика във връзка с тази новина. Ръст на удавниците по Южното Черноморие. От началото на лятото 27 души са загубили живота си в морето. Само през миналото денонощие жертвите са 4. Какви са причините за черната статистика и за какво да внимаваме в края на сезона? Вижте. Бурно вълнение и мрачно време посрещнаха летовниците на плажа в Поморие тази сутрин. В момента може би жълт флаг, но времето се е различно, така че ако задуха, завали дъжд, дигне вълната, образуване на течение, подводни ями, може да го сменим вече и на червено. Заради лошото време и вълните, плажа остана почти пуст. Я просто отдихаю. Днес само ще си почивам на брега. Смятам, че е опасно да влизам във водата. Да, заминаваме и извеждам внучката за последно. Обаче не подходящо времето. Ще поджапаме по брега. Не всички туристи обаче оценяват рисковете и това често причинява инциденти. Къпане и плуване извън работното време на спасителните служби и на участъци, които са неохраняеми. Към днешна дата има над 140 проведени спасителни операции по различните плажове. Най-пресният пример е от преди 2 дена на един от плажовете в Слънчев бряг. Плажуващи, плуващи зад близките, плаващи знаци зад близките шамандури, ударен от кайтсърфист. Проблемите задължително ги имаме, най-вече с употребата на алкохола, качване по буни и по камъни, там вече е непредпазливост. Едно подхлъзгване може да се удари както крака, ръце, крайници, така и главата и се получава най-лошото. От следващата седмица намалява и броя на спасителите по плажовете, затова и съветите към летовниците са да бъдат по-отговорни към собствената си безопасност.
Най-малко 11 палестинци са убити при израелски атаки срещу няколко града в окупирания Западен бряг. Израелската армия твърди, че е извършила операция по неутрализиране на терористи в Дженин и Тулкарем. От действащата на Западния бряг групировка Ислямски джихад обвиниха Израел, че се опитва да анексира региона. Настихва напрежението и на север. Израелската армия разпространи кадри от удари, които са нанесени срещу базираната в Ливан шиитска групировка Хизбула. В неделя подкрепаното от Иран движение изстреля ракети и дронове срещу Израел, след като вторият човек в редиците им беше ликвидиран преди няколко седмици. Пожар в петролна база в руската Ростовска област. Според губернатора на Ростов, причината е атака с дронове от украинска страна. За сега от Киев не са коментирали твърденията. Продължават и интензивните сражения в Курска област. Вчера директорът на Международната агенция за атомна енергия Рафаел Гроси посети местния АЕЦ и предупреди както Русия, така и Украина, че потенциален удар срещу централата може да има катастрофални последствия. Съобщава се, че боевете се водят на по-малко от 40 км от електроцентралата. Вчера Украина заяви, че вече контролира над 100 селища на руска територия. В отговор на започналата преди 3 седмици украинска офанзива, руската страна извършва масирани удари срещу украински градове и енергийна инфраструктура. Риск от екологична катастрофа в Червено море. Нападнатият преди дни от хутите гръцки танкер вероятно излива петрол във водите. Това заявиха от Пентагона и допълниха, че опитите плавателния съд да бъде спасен са осуетени от йеменските бунтовници. Преди седмица танкерът MV Soul Union беше обстрелван първо от две малки лодки, а след това беше поразен и с ракети. На борда му има 1 милион барела суров петрол. Разливът може да се окаже един от най-големите в историята. 10 седмици преди президентските избори в Съединените щати. Нови обвинения срещу кандидата на републиканците Доналд Тръмп. Специалният прокурор Джак Смит внесе нов обвинителен акт срещу бившия президент за опита му да осуети резултата от вота през 2020 година. Внесени са общо 4 обвинения, като този път е взет предвид и частичният имунитет, който Тръмп получи срещу наказателно преследване. Разликата този път е, че милиардерът е посочен като кандидат за президент, а не като президент, което го лишава и от имунитет. Междувременно вече е факт и първата осъдителна присъда за участник в сблъсъците в Капитолия от януари 2021. 47-годишният Майкъл Спаркс беше осъден на 4 години и половина затвор. Той е сред първите нахлули в Капитолия след призива на Тръмп. Близо 1500 души отговарят пред съда за сблъсъците. Мъжът, който пострада вчера при инцидент в Нов български университет, вече диша самостоятелно. Това съобщиха преди минути от болница Пирогов. Работникът обаче остава в реанимация след претърпяна сложна и трудна операция в травматологията на лечебното заведение. Продължава разследването за причините за рухването на покрива на аулата на университета. Според аварийната дирекция към Столична община, човешка грешка е вероятната причина за инцидента. Начало на ремонта без предварително укрепване е една от възможните причини за срутването на покрива на аулата на Нов български университет. Явно в технологията по събарянето на самия покрив е сбъркана цялата технология. Работено е с инструменти в едната част, без да е укрепен, според мене, самия покрив. Вчера кметът на София Васил Терзиев разпореди проверка на всички покривни конструкции на общински сгради с фотоволтаични инсталации, което насочи вниманието към фотоволтаиците като възможна причина за срутването. Днес обаче от аварийната дирекция отрекоха тази версия и посочиха, че проверката има превантивен характер. Господин Терзиев с цел превенция направо проверка на абсолютно всички обекти и на техните надзори, за да се види пак дали нещо не е сбъркано в технологията и в самите изпълнители. По време на инцидента в аулата на университета са работили 6 души. Само един от тях е пострадал. Останалите са успели да напуснат обекта на време. Внимателно беше преценено и същевременно бързо, че обстановката е сложна и след разчистване на отломките, човекът беше спасен. След откриването на пострадалия в спасителната операция се включва и обучено куче – голден ретривърът Тоби, който да провери дали няма и други изпод отломките. Търси миризмата на жив човек, главно, и сигнализира със слаяне. От направление архитектура и градоустройство вече съставиха констативен протокол на Нов български университет. От университета посочиха, че също стартират техническа проверка на конструкцията на сградата.
Шести ден продължава борбата с големия пожар в Рила над Дупница. Огънят вече обхвана над 60 декара. В потушаването му се включи военен хеликоптер и наземна техника. Около 100 пожарникари, горски военни и служители на парк Рила гасят на терен, подпомагани от доброволци с мотори. За да не се разрастват пламъците и да не прехвърли огънят върхово, коритото на река Бистрица булдозер и днес прави просеки. Доброволецът Светослав Димитров от Свиленград, който помагаше при гасенето на пожарите в Сакар, вече е в стабилно състояние. Това съобщиха за БНТ от клиниката по изгаряния към университетската болница Свети Георги в Пловдив, където е настанен 19-годишният младеж. Той получи 75% изгаряния по тялото, но животът му вече е вън от опасност. От болничното заведение заявих още, че процедурите по лечението на момчето ще продължат дълго, но лекарите са обнадеждени за възстановяването му. Припомняме, че Светослав падна от цистерна на колесен трактор при преминаване през задимен участък към село Райкова могила. Правителството подготвя спешни мерки за облегчаване на трафика през Дунав мост при Русе, съобщиха от преслужбата на кабинета. Служебният премиер Димитър Главчев е възложил на транспортния и строителния министър да започнат разговори с румънските си колеги. Идеята на министър-председателят е да се разделят потоците от тежкотоварни камиони на две групи – тирове от Европейския съюз и такива от трети страни. Ще бъде обсъдена отново и възможността за пускане на корабна линия Русе-Гюргево. В Испания започва ежегодният фестивал La Tomatina. 120 тона зрели и сочени домати вече са доставени в Буньол, близо до Валенсия. Очаква се над 22 000 души да се включат в най-масовия бой с домати в света. La Tomatina възниква през 1945 година след спонтанен бой между местни жители, за кратко забранен по времето на генерал Франко. Днес фестивалът привлича хиляди хора от цял свят, които не се страхуват да се поизцапат, но и да се забавляват. Така се разделяме. Още новини ще намерите на сайта ни bntnews.bg. Сега следва прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Хубав ден! Избери в BNT News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали BNT News!